Уважаеми слушатели и зрители, в студиото на медийна група Добруджа приемам днес Маргарита Манева, директор на училището по изкуствата, Свети Климент Охридски и Борислав Капитанов. Ще ми се да ви разкажем за тяхната културна визита в Италия, макар и да мина малко време от нея. Сигурно спомените са още живи. Здравейте! Здравейте! Джулия Нова. Фестивал. Поканени за поредна година. Да, трета година ни е участието там. И вие много хубаво го описахте, културна визита, защото ние освен фестивала, ние държим децата да посетят и други места и да придобият един така европейски културен, как да кажа, образ за цялото пътуване. Така че не е само и фестивала, но фестивала ни е така най-голямата гордост, особено тази година. Да, успявате да съчетаете полезното с приятното, децата да видят Италия, но и фестивала беше насочен към духова музика, мажоретни състави. Ами, фестивала е специално за духови инструменти и мажоретни състави, като е с този фестивал, но с конкурсна, нали, програма. Има и конкурсна програма там с награди. И тази година имаме най-голям успех от всичките години, които сме ходили. Тази година имаме втора награда като стандартен оркестър, нали, с мажоретен състав. Всъщност вие заведохте само оркестъра? Еми да, да. Духовен оркестър с мажоретите. В групата общо бяхме около 50 човека, нали, с ръководителите. Да, с кого се състезавате там? Ами състезавахме се с Мексико, което само оркестъра на Мексико бяха 80 човека оркестъра, а цялата им група бяха над 100 човека. Няколко италиански оркестри, нали, там има между тях и професионални оркестри също. Около 20 оркестъра бяха с мажоретни състави. И мажоретни състави мирище бяха от там. Полша, Унгария, Чехия. Мога да пропусна. Да, конкуренцията обикновено е много силна и виждаме какво голямо внимание се обръща на тези изкуства, но вие пък сте... Конкуренцията наистина е много силна. И това второ място е, как да кажа, наистина неподарено. Децата просто бяха страхотни като синхрон, като състав, като свирене, просто... Ами, общо взето до сега в нашия град такъв младежки оркестър не е имало. А от кога съществува Клименто Бенд? Беше капитанът Бенд, мисля, или? Да, просто името се промени, нали. Ади. Не ми може. Аз в училището съм от 3 години, четвърта върви. И аз, нали, до тогава го возеше с моя баща, нали, Драгомир Капитанов. И аз отидах просто само да помогна. Аз нямах никакво намерение да се занимавам с оркестъра въобще даже. Нали? Но като видях, че има пламък в очите на децата, влюбих се в това и го раздвих, нали, вече трета година. То си чиста борба. Нали? То преди нито един участник, нито едно момиче и момче от оркестъра не са с професионално, как да кажа, с такава специалност, нали, духов инструмент, нали, уинд инструмент. Нали. Това е втора специалност. Това са певци, танцори, от мажоретките момичета. Просто това е пожелание, най-хубавото, че това е от тяхното желание. Да, и в учебните часове ли репетирате? Те нямат извън... часове по духов оркестър. Да. Това е в събота, в неделя. И въпреки... клуб твой. Да, имаме клуб, но така или иначе, реално погледнато, ние се борим с учебната програма. Просто не с учебната програма се борим, защото е много, много трудно да. С директора борите ли се, разрешава ли директора? Не, ние с директора, много добре се разбираме. Просто програмата е стриктна и не може, е много трудно, но успяваме преди всичко. Успяхме да направим това нещо. За нашите слушатели и зрители, които не знаят, Климент Охридски наистина е фамилия Охридски, защото след като са учили учениците в това училище по изкуствата, после се връщат и стават учители. Това е много честа практика. Така е. Нали така? Така е, даже имаме студент към втори курс и тя много често замества един от нашите китаристи, който пътува.
И тя няма търпение да завърши и да, да дойде при нас. Аз също съм биш ученик на кинематографски. Да. Мажоретния състав? Как се представи? Мажоретния състав беше страхотен. Много те пък изобщо, те часовете им са само по този клуб, по проект Твоя час. Де факто те са тренирали само в съботите. И не винаги знаете. Ръководени от? Ръководени от Ваня. Ваня. От Ваня. Да, Колева. Ваня Колева е тяхната ръководителка. Тя не е преподавател, но е просто като при нас като външен лектор. И смея да кажа, че за първи път мажоритния ни състав изглежда толкова синхронен. Много добре се получи. Много добро ниво. И господин Капитанов ще Какво подпози. Успехте да видите от Италия? От Италия видяхме Рим. Всъщност имахме един ден на 2 юни, точно в техния ден на републиката. Бяхме в Рим, организирана екскурзия с екскурзовод, съвсем професионално. И смея да кажа, аз и друг път съм пътувала в Рим, но това, което научихме и децата, което видяха, беше страхотно, защото едно е да вървиш и да разглеждаш някакви сгради, а друго е да чуеш цялата история зад тия места. Иначе след това в Сан Марино имахме посещение един ден. Сан Марино, те на италиански говорят, но не Италия. В Словения, в Постойна видяхме най-голямата пещера в Европа. В Загреб имахме посещение, в Белград, тяхната крепост. Защо? Богата екскурзия. Богатък, да. А какво предстои това лято? Имате ли още вояжи културни? Мисля, че скоро ще открием фестивала на Трикси в Албина. Да, чудесно. Това е на оркестъра, мисля, че да. След това... Мисля, че края... Трикси се зародиш пак Климент Охрид. Да, да. И доста участници. И разбира се, че доста участие има, нали, оркестъра, които са от днес за утре. Нали, не могат да се кажат. Как да кажа, не са точно определени. Но основните сега на фестивала, откриването на фестивала в Трикси. Международни изяви нямате за това лято или? А за това лято нямаме. По принцип той, господин Капитанов, аз даже не съм успяла да му споделя, че единия бенд италиански страшно много ни е харесал и ни канят всъщност септември месец да направим един обмен. Те да дойдат. Ето сега е момента да се разберем, че трябва да отидем на този обмен. Да види, толкова много работим, че дори не сме имали време да се срещнем и да го изговорим. Но това е много хубаво, нали, като цяло. Те бяха и много силна група италианския. Значи трябва да не се случи. Ще се случи, няма как. Ви очаквате или... Сега сме в процес на преговори да видим, нали, как те си го представят, дали нищо отговорим на техните очаквания. Желаем ви едно лято с много емоции. Вашите ученици са навсякъде. Ето вече им се разрешава и да танцуват, но може би от следващата година по... заведение с практиката във връзка с... Професията танцор, да. Това ще бъде чудесно да могат да практикуват децата това, което учат, съвсем легално. Остана да направите и професия музикант и... Там вървят... Време е вече, мисля, че... Благодаря на Маргарита Манева и на Борислав Капитанов. По-добре е късно, отколкото никога, да научите за тази прекрасна и успешна визита с второ място от конкурсната програма на Джулия Нова.